Хора, здравейте! Днес ще правим епизода към... Записваме ли? Така, записваме. Мога да кажа здравейте хора, днес ще играем Roblox Night Silent Forest. Ако искате да стигнем, брат, просто да стигнем 100 000 гледания, ще направя нещо уникално на лайв. Ще дам от Night Silent Forest тези джемове, които се берат тук от вас, деца гифтвани, ще ги дам на хора, които имат само 0. Така че хора, днес ще ги по-точно, ако имам джемове тук, не са 6, ще се опитам да оцеля колкото може повече дена за тези джемове, деца долу, 6 детове, да са 100 000 джема. Затова абонирайте се. Нека да стигнем. Колко също да стигнем? Вие си преценете, брат. Защото ако се гледате, лайквайте. Там. Спокойно, брат. Спокойно, аз си помагам. Да оцелете толкова, колкото си искате дена. Не ми казвам, брат, убий са. Не, аз си помагам. Да оцелейте 100 000 в Night Forest. Night Forest. Който не знае какво е Night Forest. Night Forest. Това е игра, където трябва да оцеляваме, да се апгрейдваме огъня и да седим вътре в огъня с едно чудовище, което ще ни преследва през нощта. Обясних ли набързо на хората? Да. Сега последвайте, лайквайте, се абонирайте. За вие си преценете, брат, защото ви обичам. Дайте да стигнем. Ама, брат, на мен аз имам едничко само. Брат, вземай, ако ми се пали нещо тъпо, вземай го ти. О, давай, ще вземаш Strong X, брат. Как ще го вземаш? Брат, за той ви не ви обичам. Защото всеки път трябва да ви гоня, да ви преследвам там някакви глупости. Аз искам просто най-нормално да си играя. Толкова е акши тъпо. Какво? Няма добра.